да го издаде повторно, защото някак се виждаше обиждало руснаците, което за мен е безумие. Български родолюбци успяха след дълги години усилия да вдигнат паметник на генерал Колев в Добрич. Аз отидах и се снимах там в този паметен ден, когато отидах да си представям книгата и когато ме нападнаха в най-буквалния смисъл на думата орките на Копейкин, който той ги беше изпратил на мотори от Варна да дойдат да ме тормозят, буквално да ме линчуват, за да не ми позволят да си представя книгата на 7 март 19 година. Но преди това се снимах на този паметник. И какво от това? Дигнали му най-накрая паметник на генерал Колев и въпреки всичко, ако попитате 90% от четящите българи, не говоря въобще цялата маса, повечето няма да знаят кой е той. Защото това не е доминираща линия в говоренето по въпросите на историята в България. Не е. Те са си наложили техния наратив, проруския, и тук си имат една пета колона, която работи за него и която винаги скача, както в момента скачат като ожилени и те се надпреварват кой да се направи по-праведен по пътя на това да се възстановели или да се пазат съветските, както те ги наричат, военни паметници. Те са военни, разбира се, че са военни, само че нямат нищо общо с освобождение на България. И нямат нищо общо с истината. Как може да има нещо общо с истината, че били вдигнати от благодарност от страна на българския народ? Коя част на българския народ? Тези десетки хиляди, които са избити на 9 септември и техните близки роднини, те ли са го дигнали този паметник? Това е гавра. Това е гавра с историята и с паметта на хората, които са пострадали. И това продължава, защото в долния край на докторската градина видях и го заснех, някъде ще го публикувам, един паметник, който е уж за 3 март. Да. Основната фигура там е граф Игнатиев. Има медна табелка, на която пише: паметника е издигнат в чест на посещението на президента Владимир Владимирович Путин на 18 януари 2000 по времето на Първанов 2008 година. Да. В 2008 година той беше на двудневно посещение в България. Изчакали са да го открият паметника в негова чест. Но той не отиде там, в интерес на истината. Дори не отиде да поднесе, аз тогава това съм го регистрирал, не отиде да поднесе цветя на моча. Да. Което е интересно, че ги финтира по този начин, но това не пречи на подмазвачите да му се слагат, разбира се. Ни най-малко, да. Разбира се. Те на този паметник ходят всеки февруари, сега датата да я възстановя, няма значение, през февруари те си измислиха, пак по времето на този руски цар, си измислиха празник на руската дипломация. 23. Това е дипломацията на войската им е на 23. Да. Това е старият съветски празник, който те днес го наричат вече Ден на Русия. Са го преименували. Но иначе това е празника измислиха си празник на руската дипломация. И кой е представител на тази дипломация? Това е въпросният Игнатиев, когото аз отказвам да титуловам като граф, защото това му придава някакъв благороднически ореол, а той е всъщност един солдафон, генерал по професия, нали, който нахлува с бутушите си в дипломацията и се разпорежда точно по този начин с нея на Балканите като генерал-губернатор. Да не говорим, че след това, когато се проваля неговия договор, тази измислица с Сан Стефано, невъзможна за прилагане, което се е знаело по дефиниция, че тя няма да се осъществи нейните клаузи, тъй като имало предварителни споразумения с европейски сили, да не стане това, т.е. да няма голяма България, за да няма прозападна и т.н. Същия, след като се проваля като дипломат на Балканите и се връща като един неудачник, и това се чувства от неговите записки в Русия, изведнъж го издига, вълната на антисемитизма го издига на челно място в Русия, защото след убийството на Александър II атентата, неговия син Александър III възлага не на някого, не на друг, а именно на Игнатиев. Първо прави го вътрешен министър с главната цел да създаде антисемитско законодателство. Казвал съм го и пак ще кажа. Това е първото така подредено като законотворчество антисемитско законодателство поне в Европа, а другаде няма как да бъде. От него са заимствали като че ли Химлер 33-та, 4-та и 5-та година нататък, когато създават такова в Германия. Това наричат се майските закони,
и излизат година по-късно след атентата срещу Александър. Нали, поводът е бил, че нали, едва ли не евреите са били този цар, поради което през тази година на убийството на Александър II са били извънредно силни репресиите срещу евреите. Всяка година по Велик ден ги бият. В Русия е така по лична инициатива черногризците и въобще шовинистите. През тази година репресиите са били толкова тежки срещу тях, че се изселват от Русия около 1 милион в Съединените щати. Представете си само. И Игнатиев е лицето на всичко това нещо. И той продължава да бъде на пиедестал в България. Нещо повече. По Путиново време го преоткриха като стожера на руската дипломация и ни го налагат на нас все по... За първ път му вдигнаха паметник, между другото. Той никога не е имал паметник в Русия. Но му вдигнаха вече и паметник. Те го преоткриха като нещо важно за съхраняване паметта за историята такава, каквато на тях им харесва. Защо? Защото той бил ярък противник на сближаването на Русия с Запада. Има многобройни негови цитати в записките му, които са 800 близо 40 страници с бележките отзад, 40 и няколко. Има безкрайно цитати, много цитати от него, които аз съм публикувал, наскоро пак го направих, в които той подчертава, и това е финала на книгата му, че най-важното е страни като България да не завият на Запад. И че ако това се случи, както се е случило с Сърбия, с Румъния, с Гърция, нали, не са си стрували никакви жертви от страна на Русия и че приоритета им са проливите. Никаква свобода на българите. Това е пълна измислица. Има една много интересна книга от Кръстю Раковски. Доктор Кръстю Раковски. Той е същия, за мен лично може да е интелигентен, но много заблуден комунист, който е станал и като верен съратник на Ленин, е станал министър-председател на Украйна по едно време. Да. Тоест, това е човек, който е отдаден на комунистическата идея до немай къде. Той пише една книга "Русия на изток", и вътре ясно показва каква е всъщност истинската роля на Русия по отношение на всеки един народ, който има допир с нея. Ами самия Димитър Благоев, не някой друг, преди да се болшевизира българската социал-демокрация под натиска на Ленин и на болшевиките, държи изключително остра позиция на партията си срещу Русия. Негови речи в парламента са знаменити. Ако не знаеш кой е бил, може да подпишеш отдолу, че това е примерно най-големият български русофоб, нали, ако използваме тяхната терминология. Не само той. Георги Димитров, младия работнически деятел, пише в работническо дело тогава, на 1914 година, някъде в зората на Първата световна война, абсолютно същата статия. Такава е била линията на партията. В смисъл същата по дух. Нали. След това всичко се променя, когато болшевиките идват на власт и практически болшевизма взима властта в България и това става тема табу. До Сталин, понеже си говорим за някои комунисти, които какво са написали, който в един момент проявява тази своя слабост да показва колко лоша е била руската монархия, да дава разрешение на български комунисти да влезат в архива и да напишат, да извадат документи. От тези документи се вижда как са подкупвали Драган Цанков, моля ви се. Драган Цанков, не че е било неизвестно, но Драган Цанков се оказва най-големият бенефициент на руски подкупи през годините. И той си е просил писмено, запазени са документи, да му се дадат еди колко си там пари за създаване на шайки против българското правителство в странство, например в Сърбия. Нали, изцяло антибългарска дейност, финансирана от Русия, и Драган Цанков е днешния булевард, на който се намира руското посолство. И радиото. Да. И няма сила, която да промени това нещо. Те, напротив, те са толкова арогантни тук, че направиха една негова табела паметна на ъгъла на техникума по строителство и архитектура, на ъгъла на Драган Цанков и сложиха една голяма медна плоча и са се подписали отдолу. На българския русофил Драган Цанков от признателните там две дружества. Едното са приятели на Русия, там на този Любомир Коларов, другото, не знам си кои
си. Две някакви техни организации. Те имат безкрайно много. Цялата съвременна измет. Да, а те имат, те се клонират и се дублират, просто да се чудиш каква е разликата между тях, че трябва да има 5, 6, 7, 8, 10 такива организации различни. Просто са на повикване. Когато им свирне руското посолство, създават впечатление за многотия. За глутница. Да. Днеска видях едно много така обосновано предложение да се преименува улицата от Граф Игнатиев, с извинение, защото аз не го смятам за графа, казвам нещо, една по-лоша дума за него. Така е наречена. Да, да се преименува на Томас Уилсън, защото това е единствения политик, който ни е защитил наистина. Много си представя какъв войшен. Обаче от друга страна, може би сега е момента, когато изведнъж нашите тук кратуни станаха най-големите американофили изведнъж. Те по форумите вече престанаха да ги наричат кравари. Да. Те вече не са кравари, те са другари. Другари по оръжие, по обезоръжаване на Украйна, ако трябва да сме още по-точни. Просто това е удивително как тези хора за една нощ могат по този начин да си променят отношението. В същото време разликата между така наречените русофили, които са се надградили в днешно време, деградирайки до положението на путинофили и путлеристи, са, че те каквото и да направи техният цар, каквито и кървави престъпления да извърши, те по никакъв начин не оттеглят подкрепата си за него, за страната му, въобще за всичко, което те харесват в така наречения руски свят. Докато хората, които са прозападни настроени, една много голяма част от тях, проамерикански, са възмутени. В смисъл, те стоят на принципни позиции. Те подкрепят страната не защото там на власт е еди кой си, нали? А за това, защото виждат там родината на демокрацията, защитата на демокрацията и така нататък. Когато виждат, че това нещо е ерозирало и върви в обратната посока, се разграничават. Нищо подобно не виждаш в отсрещния лагер. Нали? Си говорим, че сме разделени на две, на прозападни и на просъветски. Това е голямата разлика между тези два, ако можем така да ги разграничим, два блока на хора в България от гледна точка на менталитета и отношението към света. Единия блок е на хора, които са, ако не преки наследници генетично, но морални наследници на избитите от Народния съд, а другите са слуги на Русия. Там е работата, е господин президента, да речем. Там е работата, че тези слуги в момента мимикрират и представят Тръмп като за спасител на планетата, просто защото той все повече заприличва на Путлер. Повечето от тях не си го признават. Между тях има и умни хора. Сега не искам да не назовавам имена, защото не ми е работа аз да им вдигам не рейтинга, да ги дигам на пиедестал, че са умни. Ами умни са, много от тях са умни, ама най-опасните злодеи са умните злодеи. Естествено. Не е чичото с брадвата на село, който може да извърши някакво гадно престъпление на персонално ниво. Тези имат инструментариум за унищожаване на нещо много повече от това. Благодаря ви, господин Инджев. Изчерпихме си цялото време. Пак ще ви поканя. Пак да почерпите. Да изчерпиме. Това беше всичко за днес във Видимо и невидимо, изопачената история с мен Кънчо Кожухаров. Благодаря ви, че бяхме заедно. Очаквайте новите издания на Видимо и невидимо всяка делнична вечер. Не забравяйте да харесате и да се абонирате за канала ни в YouTube, както и да споделите видеото във Facebook. Можете да ни гледате по Национална телевизия ВНТ, Национална телевизия СКАТ, Военния телевизионен канал, канал 6 Сливен, телевизия Стара Загора, канал Фокус Севливо, Пловдивската обществена телевизия Тракия, ТВ Видеосад Велико Търново, КИС 13 Руси и БАС ТВ Петрич. До следващата ни среща.